Какво да написам в тази шака? Телефона с чата, бе. Ето. Човек точно скрила. Ще благодарите се за кликаме, за Инстаграм, за Ютуб, за клип канала ми. Тихо, амската ще припяме. Чувствам се като GTA, имам песести. Чувствам се като банката, правя спендинг спри. Чувствам се като Pornhub, чукам 2 сестри. Чувствам се като да Бокин правят 2 черти. Чувствам се като Диона, пребак трек тест. Чувствам се като трафикона, защото ще има чест. Шматки в вагони, как мен ще има тест. Някой ден ще имам милиони, днес скарах 200. Утре ще 200к, чакам си кошта в 5к. Различно си кошта, силно разглеждам вестника. Тя е опитна, лапа го, без ръка. Ще горе кожата, пак даже съм без крака. Чувствам се като соса да го духа стрит шит. Играя с тия кучки, силно се пие спита. Хвърлям ги и се връщат в избита. Тия рапър не са лош, ма не са диездита. Чувствам се като GTA, имам 5 сестри. Чувствам се като банката, правя спендик спри. Чувствам се като Pornhub, чукам 2 сестри. Чувствам се като да Бокин правят 2 черти. Чувствам се като GTA, имам 5 звезди. Чувствам се като банката, правя спендик спри. Чувствам се като Pornhub, чукам 2 сестри. Чувствам се като да Бокин, защото съм мат. Копале, това е инсейн. Това е инсейн.